Здравейте, приятели! Добре дошли в нашия подкаст Истории от салона. Искам да ви представя днешният гост Юрий Божанов. Добре дошъл, Юрий. Здрасти, много как си, приятелю? Супер съм. Благодаря ти, че прие поканата ми да дойдеш в нашия подкаст Истории от салона. За мен е удоволствие. Искам да почерпя нещо. Ще Добре. пием ли водчица? Ще пием, да, може. Имам и повод днес. Имаме повод. Да. Ето, благодаря много. Благодаря много. Благодаря ти го. Айде на здраве. На здраве. Искам да те питам, как се чувстваш с новата брада, с новия дизайн на брадата? Харесва ли ти? Да, чувствам се още по-млад. Наистина се подмлади. Направо се че някаква магия на мен се случи, защото в повече случаи аз съм винаги с една голяма брада. Но сега наистина да усещам диша, кожата ми диша и много по-готино ми е. Да, наистина като влезе в салона, брадата беше доста голяма. И ти всъщност сам се оформяш, нали? Не си ходил на браснар, за първи път идваш? За съвсем първи път в живота си, нали, се доверявам на човек да ми оправи брадата, както се казва. И то с браснач също минахме, нали? Да. Ми се довери да използвам браснача върху кожата ти и за първи път. Искам да покажа на нашите зрители как изглеждаше брадата преди и какво направихме с нея. И ето, нашите зрители видяха промяната в твоята брада, как си изглеждал преди и как изглеждаш сега. Според теб струва ли си да ходиш на браснар? Струва си, защото човек става нов, изглежда по-красив, по-свеж и настроението му се повдига, както ми се повдига настроението. Супер, радвам се за което. Аз също. Ние намалихме доста брадата, втори номер я направихме, отсякахме с машинка, с браснач, като преди това ти сложих гореща кърпа, нали, Да. преди да мина с браснача. Ти малко усетих притеснение в теб. Не знам дали съм прав, но Така, защото е за първи път. Да. Никога не съм бил на... беше с затворени очи, не знаеш какво правя. Последно. Да. После като стана и се видя, но за мен е по-голяма радост, че се хареса, отколкото ти си радостен. Твоята радост е моята радост. Точно така, наистина много ти благодаря. Сега искаме да кажеш днес какво прави на нашите зрители, днес какво прави и откъде идваш в нашето предаване. Здравейте на всички. Исках да кажа, днеска направихме благотворителна демонстрация в нашия квартал Долно езеро. Всичко тръгна от това, бяхме решили отначало да направим само вид демонстрация. След това решихме общо с други хора. С Петър решихме да направим благотворително за едно момиче, което пострада на 3 март на шипка, за което в момента тя се бори за живота си, и просто да направим, да е смислена тренировката и хем да е в кауза, да направим нещо, което да помогнем. Всъщност вие правихте демонстрация по силов трибой, доколкото знам.
където събрахте средства за това момиче, което почина на 3 март на връх Шипка. Там дигахте тежести и публиката дари пари за това момиче. Да, така първата поправя не е трибой, така ли? Многобой. Трибоя са лежанка, клек и тяга. Това са различни спортове. Трибой е лежанка, клек и тяга. клек и тяга. Точно така. А пък сила и многобой, това са множества силови дейности, които са различно от това на тренировката, която в една зала би представлявало. Това са дърпане на превозни средства, дигане на големи гуми, дигане на камъни. Дори както правят трибойците тяга, ние правим тяга с кола, което е много по-трудно. Да. И това е разликата между двата спорта, но има огромна разлика. Това не го знаех. Аз мислех, че където са силните мъже дигат някакви камъни, носят някакви тежки работи, мислех, че се казва трибой и научих нещо ново. Да, те доста хора така между другото объркват, нали, трибой с многобой, защото е близичко, но когато обясниш на един човек, както сега обяснявам тебе, веднага вече е наясно в нещата, в спорта. Вие днес можете да обявиш, ако не е тайна, каква сума събрахте за това момиче от събитието? Да, сумата е доста добра, 820 лева, за което аз съм благодарен на всеки един човек, че дойде, отдели времето си да дойде при нас да ни подкрепи. Имаше доста възрастни хора, които решиха да дойдат да помогнат. Наистина на мен им стана много хубаво на душата, защото това нещо да го видиш е уникално. Аз се чувствам щастлив това нещо, че се случва. И доста хора идват и помагат. Оценят го. Всъщност ти организира това събитие. Ти си организатора на събитието, което се проведе в Долно езеро, доколкото знам. Да, в моята зала. И мога да ти кажа, че не знам, ти въобще нещо прави ли днес там или просто организира? Изглеждаш все едно нищо не си правил. Да, при човек, така както виждам, все едно сега ставаш. Сега се събуждаш. При човек, който е дърпал 10 тона, днеска превозно средство, голям камион. 10 тона камион дърпа? Да, 15 метра. 15 метра? Да, на живо беше. Цялата работа, Иво, с Иван Янакев, който е от Ямбол, той също ми е колега в Стронгмена, ние решихме да не си правим демонстрации, като той си има негов отбор, аз имам мой отбор, Млади надежди, той така и той има Млади надежди, ние ги тренираме и мотивираме ги, да им даваме хъст, мотивация, всеки път да не се отказва, защото както и той, така и аз, ние сме тръгнали от нулата. Разбираш, сега в момента всички нови млади им готова залата, нали? Влизаш, готово ти всичко ти е наредено. Но при нас не беше така, Иво. При нас беше по-трудно. Нашите години, които бяха назад, ние се справяхме съвсем по друг начин. Ние нямахме такива зали и такъв лукс, както е в момента. И затова с Иван, като приятели, нали, които са познаваме от самото ни начало на Сила е многобой, просто решаваме, че това нещо ще го продължаваме двамата. Каквото и да струва, ние ще издаваме всичко от себе си и двамата. Както той, така и аз. Ела, за което много се радвам, че все още има такива хора, които правят нещо без да имат изгода от това. Вие всъщност нищо не печелите от цялата работа. Вие печелите радостта. Радост. Печелите радост. Нали? Не печелите сърцето, пари и помагате на хората. Много добре. Много се радвам за вас. Интересно ме е ти как започна, как реши да дигаш тежко? Тежест, нали? Доста тежко. Как реши да дигаш? Как беше твоето детство и за какво го правиш? Да започнем, че от начало на всичко, моето детство беше, не можех смисъл да играя вънка, да се забавлявам с другите деца. Ние знаехме, че всяка събота, неделя, петък вечер още заминахме на село и там имаме много животни, много зими и трябваше там да се работи, искаше са наистина ръце да се работи. Тежък труд. Тежък труд. Не можеш да казваш, че не мога, не искам, налагаш се. И с годините аз до ден днешен се радвам и се гордея, че това така е започнало моето детство, че не съм си губил времето в глупости, аз съм си създал характер, който до ден днешен винаги ще знам откъде съм започнал. Но да се върнем на това, когато реших това да се занимавам, точно тръгна от
самоделни неща в моето село, като дървета големи, железа големи, бали, чували, които бяха непосилни, тежки за моите години, моите връстници да ги дигат, но аз ги правих. И това ми доставаше доста голямо удоволствие и накрая един ден с брат ми решихме да направим едно клипче, пък как дърпам трактор. Как дърпаш трактор? Да. И това записах в моята история, като първото ми тегляне в живота ми е трактор. А всъщност един трактор колко тежи долу-горе? Ами той беше шаси 2 тона и 200. 2 тона и 200? Да. И сам го дърпаш? Точно така. Браво. И оттам тръгнаха нещата по друг начин. Почнах да търся гуми. Моя чичо ми намери една гума, втора гума. И оттам нататък нещата тръгнаха по друг начин в живота ми. Когато се прибрах вече в моят квартал, Долна Езеро, където аз живея, аз все още ходих и на училище. Бяха трудни години при нас. Нашето семейство не е с много пари. Всеки ден по едно левче на училище. Нали, аз съм израснал, така съм възпитали. Аз ги давах парите си за свещи, за запалки, кибрити, такива неща, които са в момента ще е странно, но ще ти обясня. Бях си направил самоделна зала в една маза на един мой комшия, беше ме освободил, аз си я изчистих и бях си сложил касетки, 2 касетки, една дъска, 2 арматури в стената пробихме и там имахме от село взех един лост, който е квадратен. И оттам тръгна цялата история моята. В смисъл, всеки ден чаках да свърша училище, за да отида, за да прекарам 3 часа в тази маза. Да тренираш. Това беше и удоволствие. И винаги съм си повтарял, че аз, каквото и да ми струва в живота, никога не бих се предал и че един ден ще имам това, което искам. Да постигна една хубава, що горе-долу зала, в която да се развивам в спорта. Както да се развивам, така и да помагам на младите, защото всеки млад в момента, нали, както казах преди малко, всичко му е вече готово. Трябва да разбере какво е да го създаде. Много е важно човек да създаде, да може да го оцени. Точно така. Много силни думи. Ти докара с тебе всъщност един твой приятел, Да, доколкото знам. точно така. Как се казва момчето? Колю Лаловски, Колю Лаловски. което е наистина, той започна от моето смисъл първо състезание, което аз създадах преди 2 години. Преди 2 години ти е първото състезание. Да, точно на моя юбилей. Направи. Точно на моя юбилей реших да направя благотворително състезание за едно детенци. Като се включим всички момчета, бях ги събрал в моя квартал, пак в Долно Езеро, в центъра, което стана уникално състезание. Винаги ще го помня това състезание, защото каквото и да стане, човек винаги ще трябва да си помни 30-та годишна юбилея, какво е направил. Аз направих точно нещо, което така е смислено. Да. И това ще ми остане бег до края на живота ми. Ще прекъсна, ако може да поканим, ти каза, че момчето, това същото момче е било на 30-та ти годишна, нали? Точно На така. юбилей. Даже ако стана може да история. поканим и него, Точно Колю така. Лаловски, би дошъл, Заповядай. заповядай. Добре дошъл. Здрасти. Радвам се да те видя. И аз много се радвам. За Божанката знам отдавна и го следя във Фейсбук. И сме приятели, се уважаваме. Сега днес за първи път те виждам теб. Радвам се, че го подкрепяш и си тръгнал в това, което прави, и си тръгнал по неговите следи. Вие всъщност сте били заедно, когато той е празнувал 30-тия си рожден ден, Да. доколкото разбрах. Ти защо го правиш всъщност? Защо помагаш на хората? Защо участваш в тези инициативи? Значи, за мен трябва да се прави добро на първо място. По принцип аз се занимавам с спорт от много малък. Първоначално съм тренирал плуване, след това 4-ти клас съм почнал с вдигане на тежести. Оттам бях и в спортно училище до 7-ми клас и от 7-ми клас, нали, имах състезания, ходил съм 4 пъти, съм стал републикански шампион по щанги за деца. По щанги? Да. И 7-ми клас вече, оттам отбора не се пръсна. Не остана никой. Останах сам с още едно момче. И влязах в фитнес залата. Оттам почнах да правя културистични тренировки, обаче по едно време се запалих и да дигам много тежко пак. И видях Юрката. По силов многобой, нали?
Така Да. се казваше. Силов многобой, да. Да. Видях Юрката, защото и аз се запознах като тебе с него във Фейсбук. Да. Беше качил, че ще има състезание, благотворително. Да. И аз в принцип обичам да правя добро, винаги като видя някоя, примерно, Какво е усещането от това, като помогнеш на някой? Какво печелиш от цялата работа? Какво е чувството? Би ли казал на нашите зрители, за да дадем един добър пример на хората? изпитвам удовлетворение. И вярвам, че всичко се връща. Точно така. И аз съм на това мнение. Вечер като си легна, ми е спокойно. Сега, Юри, интересно ме е защо ти викат Божанката? Нали, Юри Божанов, Божанката. Никога не съм те питал защо. Ти казват, това ти е прякора, нали? Божанката. Божанката. Ти си голям човек, силен човек, пък Божанката. Защо така? Всичко стана 2015 година, когато съвсем случайна среща ме откриха от Федерацията на Стронгмен в България, силови многобой. Когато ме поканиха на кафе тогава да преговорим нещата, защото аз бях съвсем нов, обаче реших, че трябва да се пусна. Това е моята съдба, това е моят път, това е сега момента, когато аз трябва да се покажа, че наистина съм силен. И когато отидах там, като седнахме на масата, един от организаторите каза: "Абе, Юри, извинявай, че те питам, но имаш ли някакъв прякор?" И аз викам: "Нямам все още, нищо не ми е измислено." И тогава му казах, нали, цялото си име, Юри Красимиров Божанов. И той точно 2 минути поседя и само се обърна с поглед и вика: "Ти си Божанката. Божанката. Ти си Кой ти Божанката." сложи този прякор? Един от организаторите на Стронгмена. Стронгмен. Да. И от тогава ти казват Божанката. Това всъщност преди колко време е? Ми горе-долу 9 години. Преди 9 години. Да. 9 години вече. Ти от тогава занимаваш активно с многобой. Да. Просто самото състезание беше, първото ми състезание беше в Бургас, точно на тройката. И оттам просто реших, че това ще е моят път. Това е моят спорт. Това ти доставя удоволствие. Също така, Певала, за което си празнувал рожденият ти ден, тренирайки, помагайки на хората в името на доброто. Някои хора са да се запомнят юбилея, се напиват и правят глупости. Точно И споменават юбилея си какви глупости са правили, което това са избрали, но ти си избрал по-доброто. Ти можеш да споменеш и след 20 години, като разкажеш примерно на децата ти как си празнувал 30-тия рожден ден, това е един добър пример. За твоите деца и за по-младите. Аз също бих празнувал сега, този месец, че имам рожден ден, бих празнувал по този начин рождения ми ден. Добра идея ми даде. Благодаря ти за което. Няма защо. Винаги. Ти всъщност днес също си участвал, нали? Да. Даже идваме директно оттам. Директно оттам дойде? Нито съм хапвал нищо. И какво прави днес? Те бяха няколко дисциплини, аз не участвах в фермерската разходка, в лежанката и в кобилицата не участвах. Иначе първо почнахме с тегляне на 10 тона камион с кран отзади. Беше да отбележа полеко на горнище. А това е още полеко на горнище, да. беше. Това беше по мой избор. Да му е да е още по-трудно. Да не кажат, че той сам се върви камиона, нали? Да. Там 10 тона наистина е сериозна тежест. Но направи няколко крачки. Добре, ние примерно една кола тон и половина, няколко човека я бутат, ако остане на пътя. А вие един човек дърпате 10 тона. Точно така. Все едно 7 коли дърпате 8. Точно така. Голяма тежест сте. Доста силно отварване, а има и предвид, че Иво, това е човек, който е по-малък от мене, на 19 години и... Още нямам дори. Да. На 18? Да, на 18 още, да. Но на неговите години, когато аз бях, не осъзнах, че мога да ги стигна тези неща. Аз ги осъзнах малко по-късно. Да. Но той ги осъзнава казваме на 16 години, това му беше първото състезание и оттам той се запали фитила и това в него му грейна, като че трябва да го направи. И се радвам, че съм му докарал този огън, който аз искам да го предам на всеки един млад човек, да се запали и да бъде добър пример за околните и добър пример за другите, които да го последват в това нещо.
най-вече за моите връстници, които Какво правят твоите връстници, 18 годишните, какво правят? взимат Извинявай, аз не ти предложих нищо за пиене. Кока-кола ще пиеш? една количка. Количка. С захар без? Това дадиш. Без захар ще дам. Точно така. Защото сме спортисти. За спортисти без захар. Заповядай. Благодаря, че... Алкохол? Не. Аз не Не, ти употребявам. не пиеш, добре. Какво правят твоите връстници, Моите 18 връстници, годишните? повечето употребяват наркотици. Всеки петък, събота излизат на дискотеки, напушват се, напиват се, което за мен това съм строго против тези неща. Отблъскват ме, отвращават ме, искам да я покажа добрия пример. Наричат Дам ли добър те, пример. интересно бе, наричат ли те задръстен? Не, никога не са ме наричали за Те, дръстен. защото може би ги е страх от тебе, но дали според мен те наричат. Между тях си говорят, мани го, той е Може да много, говорят. много задръстен. Но всъщност те ще го осъзнаят след години. Ти си го осъзнал на 18, те да много осъзнаят По-рано съм на го осъзнал. 19. Аз откакто почнах фитнес, 8 клас, от тогава всяка зима ми е свършили лято нали излизам, ходя на плаж, наляво надясно разходки, има малко повече движение, но зимата всичко ми е ядене, тренировки вкъщи, почивка, събота и неделя ходя да работя с баща ми, Какво работиш? климатици слагам. Супер. Да. Ето труд, много на труд А, се учи. Божанка, ти какво работиш всъщност? Нещо силово ли пак или? То моята професия, нали, погледната реално е сладкарство, правя вафли и бисквити в Победа. Правя вафлички, от които тези вафлички, нали, се изисква отново сила, защото да зареждаш миксерите се хвърля брашно. Около 2 тона на ден минат през сърцето ми брашно, което зареждам в миксерите. Но за мен Супер. това е като кардио, защото в залата Да. минават повече от 50 тона. Разпускащо. Не разпускащо просто така за мускулите, но харесвам се рата, обичам се. Бих предположил, че се охрана някъде. Някое заведение. Точно така. Но никога не бих предположил, че правиш сладки. Факт. За сладките се изисква да изпипваш нещата, нали, нежност. Аз съм правил сладки преди, оттам знам. За тежест се изисква груба сила, нали, противоположното. Да. Да. Но, както казвам, ето една кора, както се дига, тя е въздушна. Тя е 60 грама. В моите ръце, без да я изчупя, я закарам, тегля и я връщам отново здрава. Браво. Много добре. Друго какво искам да питам. Много ме е интересно дали някой ви помага, когато правите тези инициативи и дали някой ви подкрепя. Освен хората, които са дошли там да гледат. Да, аз мога да И кажа. тези, говоря за някои, за институции, община, нали, държавни институции, големи фирми. Бихте ли споделили? Да, бих споделил, аз като човек, който винаги се опитва да направи нещо, по някой път, както се казвам, трябва да бъдеш малко нахален, защото иначе не стават нещата и в тази връзка аз се допрях до моите горе маркетинг на Победа и те ми помагат в състезания като лакомства, такива неща, които даваме. Отделно има човек, който спонсорира, така да кажем, столови маси, шатри, за което сме много благодарни на фирма Кригея, което човека наистина и с пълно доверие ни остава нещата и ние, нали, ги пазим, за което много му благодаря. Но има и хора, които са в TikTok-а, които също ни помагат. Нали, там пускаме на живо, той пуска на живо, тренираме, мотивираме. Колкото и хейт да издем първо днеска, то е винаги ще има този хейт. Когато нещо правиш смислено... Какъв хейт? Какво казват хората за вас, примерно? Примерно, Вие не правите нищо лошо. Какво ви хейтват това? Влизат да обиждат, да пробват да провокират, искат да видят от срещната ни реакция. Примерно да почнем ние да ги псуваме, да ги обиждаме, да се изнервяме. Да му примерно... Но опита им е нулев. Опитват се да ви провокират. Да, нулев. Опита им е нулев. Ние никога няма да... Реакцията ни е усмивка. Да. Усмивка посрещаме обидите.
И винаги бих казал така, винаги с усмивка. Колкото да ти кажат, примерно, че както казват на мен, Божанката може да е голям човек, но с малко сърце. Аз не мисля, че така. Значи човек, който прави тия неща, прави жертва собственото си време, дава абсолютно всичко от себе си. Не мисля, че има да кажеш на такъв човек, че има малко сърце. Това, че не обръщаме внимание на тези обиди, за мен това не означава, че нямаш сърце. Или малко сърце, както казвате. И абсолютно всички тези обиди са от фалшиви профили. Това е реакция на завист. На нещо, което човек не иска да го направи. Всеки иска да чака нещо да падне, както се казва, от небето, нали? Но никога няма да падне. Иска са ръчички, иска са труд, иска са пот и кръв, както се казва при нас. Така е. Много правилно. Каква е следващата цел? Какво искате да... кое е следващото стъпало на тези организации? Какво искате да направите? На мен следващото стъпало е да направим нещо в нашата община Бургас, нещо централно, защото в нашия квартал, нали, колкото и да се мъчим, няма да докараме този наплив на хора, наплив на интерес. Просто трябва да се доближим по-централно към града и все пак да знаят бургаските съветници, всички, които са вътре, които работят, че има хора, които излизаме извън България с нашето знаме, защитаваме силата извън България, доказваме се и време е да покажем, че съществуваме. Защото за мен е обидно аз да стоя на една поляна и да не мога да си покажа това, което искам да покажа. И това всъщност ти го показваш, за да събереш пари, за да помогнеш на някой, нали така? Това е това е единственият смисъл. Добре, аз искам да се обърна към държавните институции, най-вече към община Бургас. Ако гледа някой общински съветник или някой, който е от общината, моля да съдействате тези момчета да направят едно представление на площад Тройката, така че събраните средства да ги дарят на някой нуждаещ се. Това е в името на доброто. Общината трябва да помага и трябва да работи в името на доброто. Не го искат за себе си, искат го за нуждаещи се. И ако помогнете, лично аз ще съм ви много благодарен. Ако мога да съдействам с нещо за напред, аз не мога да дигам тежко, ходя на зала почти всеки ден, ходя да тренирам, но не дигам големи тежести като вас. Ако мога да съдействам с нещо във вашите организации, бих съдействал. Бих дошъл с моя екип и да пострижем гледащите хора, публиката, така че с това да допринесем за вашата организация. Искрено, аз сърдечно благодаря даже. Защото всяка една подкрепа за мен е смисъла. Даже аз не иска честно да ви кажа, аз се дръпнах една страна, се разстроих. Защото една жена докара един мъж, който едва вървеше, но човека искаше да сложи пари, защото много ме уважа, защото аз му варя всяка година бидоните там, които там, нали, има си работа, няма кой да му помогне, аз ходя лично и му го помагам. Човека стана, дойде и сложи, нали, пари в кутията и каза: радвам се, това, което правиш, е велико. И аз се скрих просто една страна, защото наистина не можах да се държам. От целия разговор разбирам, че сте хора не с малки сърца, с големи сърца. Да си силен не значи да си груб, не значи, че трябва да си вулгарен, не значи, че трябва да не помагаш и да си лош. Това не е сила. Това е слабост. За жалост се подкрепя от доста хора тази слабост. Но вие не се отказвайте, вие продължавайте, вие сте силните. И показвате силата си, като помагате. Това е силата, да помагаш. Точно така. Има доста хора с възможности, милионери. На никой не помагат. Ходи да си купува тениски за няколко хиляди лева, за жалост, чорапи за 300 лева, обувки за 5000 лева. А с 1000 лева може да зарадва някой, който наистина има нужда от тези пари, но никога няма да помогне. Ела за което, момчета. Нещо друго да кажете, което искате
да ви чуят хората, нашите зрители, и с това ще приключим нашето предаване. Аз искам да приветствам всички хора, които наистина имат свободно време най-вече, да ни подкрепят, като дойдат да видят какво правим, в смисъл това, което сме решили да правим, като нашия план е да се развиваме в този спорт и аз като един професионален спортист бих зарязал цялата си кариера, за да помогна на всички да се развиват. Като правя повече състезания, не състезания, ами демонстрации, в които се включват млади, да ги подкрепям, да ги мотивирам и да ги накарам от лоши момчета да бъдат добри момчета, като означава добри момчета да помагат на даден човек, за да вкарат цялата си енергия в добротата, да помогнат на човек. Респект. Благодаря ви, момчета, че бяхте наши гости. Ние ти благодарим. Ние също благодарим изключително много. И сега имам желание да дойда във вашата зала, където тренирате. Къде е тя? Квартал Долно езеро. Квартал Долно езеро, и да видя какви уреди има и да се пробвам да видя колко ще вдигна. Ще е интересно доста. Ако имате време, да ходим към залата. Добре, имаме време. Окей, ай! Айде!